Здравейте! Значи, ето това е спиралата Roller Lash на Benefit Cosmetics. Супер опаковка, мен много ми харесва цветовата гама, такова роз-оранж и черно, много си отиват. И отгоре такова, все едно е малко като диско. Виждате ли как светят сребърни? Много стилно. Отзад също така ми харесва, че показват как е преди и след това човек използвайки тази спирала за очи. Както и разбира се показват, тук пише чао-чао на навивачките за мигли. И така, това е кутията отвънка, но когато се отвори, бях още по-приятно изненадана. Значи, първо цветовата гама продължава, което е много симпатично. Не само в опаковката, но и продължава по самата спирала. Вижте как е изцяло прилича на това, което е направено. И дори тук капака, вижте как е, няма сребърно, но пък същите формички имат. Значи, самата спирала, това е гумено и много приятно за държане и пипане. Това е пластмаса такова. И аз не знам как да го обясня, но нали, виждате по-различно от това, така това е гладко, пък това не до там. Но това е много удобно, защото е гумено и човекът го хване, направо не го изпуска. Вътре също така, обаче, освен спиралата, не знам дали виждате, има и инструкции. Не се виждат много, обаче аз ще ги ето. Инструкции. И сега инструкции как човек да си навива всъщност миглите, използвайки само тази спирала. И аз очевидно реших да ги погледна, не че не знам как се използва спирала, обаче викам, айде все пак да видим какво е по-специалното. И направо няма да повярвате колко приятно бях изненадана, когато отворих и видях, че не само на английски, но има и на много езици, включително български. Ето тук аз в началото си помислих, че е на руски. Викаме, то кирилица винаги е на руски, обаче се оказа, че това е на български, пък мисля, че това е на руски. Не знам, не съм сигурна. Това със сигурност 100% е на български. Вижте, ето. Само да се фокусирам. И ето така. И сега, което аз реших да направя е да ви прочита всъщност инструкциите с надеждата, че ще ви са и на вас от полза интересни. Значи казва така, супер извиваща и повдигаща спирала за очи. Съвети и трикове, мигновена красота от Benefit. И много, причината, която много така ме впечатли е, защото той Benefit, както ние знаем, са базирани в САЩ и го по-специално дори в Калифорния, в Сан Франциско. В смисъл това го пише така тук дори отдолу на кутишката. Ето, Benefit Сан Франциско CA, нали, Калифорния. И обаче са се сетили да сложат български. Много бях приятно изненадана. Така, какви са триковете? 97% са установили, че видимо повдигат миглите. 87% са установили, че придава дълготрайна извивка. 94% са установили, че очите изглеждат по-широко отворени. И това е анкета, проведена сред контролна група потребители, 31 жени след 4 седмици. Това са с две думи същите неща, които ги пише и ето тук. Само, че тук ги пише очевидно на английски, пък ние сега, благодарение на тази листовка, успяхме да ги разберем и на български. И така, съвет номер 1. Минете с нежно въртеливо движение с четката от основата на миглите към върха. Повторете по проведената... извинявам се, това е по-горния ред. Повторете по цялата линия на миглите, като внимателно подхващате всяко косъмче. Трик номер 1, защото това беше съвет 1, пък сега трик номер 1. Искате ли очите ви да изглеждат широко отворени и секси? Минете с Roller Lash, спирал, която виждаме, по миглите на долните клепачи с горната част на извитата четка. След това с върха на четката разрединете косъмчетата по вътрешния и външния край. Съвет номер 2. За супер извивка и дължина първо използвайте Roller Lash, за да извиете и повдигнете миглите. После отгоре нанесете удължаващата спирала Dare Real. Драматичният ви секси поглед ще разбие нечие сърце. Сега аз за момента, днескашната дата, 5 декември, нямам Dare Real, само Roller Lash, но пък наистина много ми харесва и с удоволствие ще започна да я ползвам. Надявам се това видео ви хареса и ви помогна в решението дали да си купите, все пак тя не е никак ефтина тази спирала. Ако ви е харесало, моля ви запишете се за моя канал и чао за сега!